Добро утро с новините в 8. Очакват се окончателните резултати от изборния вот в Благоевград. За момента там се очертава балотаж. Също информация включваме Йорданка Бакалска. Добро утро! Добро утро! Вече разполагаме именно с тези резултати. За съжаление, избирателната активност тук в Благоевград от частичните местни избори е рекордно ниска. Гласували са 27,77% от имащите право на вод жители на общината. На балотаж със сигурност отиват двама души. А това са кандидатът на партията на Слави Трифонов, Има такъв народ, Илко Стоянов, и независимия кандидат, подкрепен от БСП, Румен Томов. Малка преднина за момента в резултата има Илко Стоянов, а именно за него са гласували 35,32%, докато за другия кандидат Румен Томов са гласували 28,65%. Иначе изборният ден протече изключително спокойно. Друг рекорд, освен ниската избирателна активност, е, че няма подадени никакви жалби и оплаквания в Общинската избирателна комисия. Изцяло машинно се гласуваше през изминалия изборен ден в Благоевград. В 120 от 140 секции се гласува само на машина, само в 20 секции се използваше хартиена бюлетина, а тези 20 секции са в малките населени места, а именно селата от общината, където гласоподавателите са по-възрастни и по-малко на брой. Именно там отчитат и по-висока избирателна активност. Абсолютно никакви проблеми не е имало с машините по време на изборния ден в Благоевград. От Общинската избирателна комисия казаха, че е била създадена много добра организация от поддържащата фирма. На място е имало по двама или трима техника, които са наблюдавали за състоянието на устройствата и за това до проблеми не се е стигнал. Това е за сега от Благоевград. Благодаря, Дани. От днес започват пробни гласувания в страната. По три машини ще бъдат изпратени във всички районни избирателни комисии. Така хората, които до сега не са гласували с машина и се притесняват, че няма да се справят, могат спокойно да разучат процеса. От ЦИК заявиха, че има достатъчно време всички желаещи да го направят. От избирателната комисия смятат, че машините няма да са причина за по-ниска избирателна активност. Днес ще се инсталира и софтуерът за машините в чужбина, които ще бъдат транспортирани в избирателните секции извън страната. Продължава възстановяването след пороя в Долна Оряховица, където е обявено и частично бедствено положение. Първоначалните изчисления показват, че близо 15% от уличната мрежа в града е напълно разрушена. Около 20 къщи са сериозно засегнати. И днес комисията, която беше свикана да оцени щетите след пороя, продължава огледите. Тежко остава положението в съседните села Бисерево и Правда. Водната стихия нанесе сериозни поражения и в общинския център Горна Оряховица. Първоначалните изчисления сочат, че щетите в района ще надхвърлят 1 милион лева. Общината се надява на помощ от държавата, за да се справи с кризата. И към COVID-ситуацията у нас, в 20 области в страната няма регистриран нов случай на коронавирус, показват данните на единния информационен портал. Положителните проби са малко над 0,5%. Новите случаи са 16 при направени 2915 теста. Няма починали с COVID-19 през последното денонощие, а оздравелите са 19. В Китай пътуването с влак в небето вече е възможно. В провинция Сичуан беше демонстрирана първата въздушна железница. Машината развива скорост до 80 км в час. С влака могат да пътуват около 120 души. Транспортът е подходящ за планински райони и труднодостъпни зони. Стените и пода на влака са стъклени, което гарантира наслада от внушителните гледки. В сравнение с наземните влакове и метрото, небесната железница е по-екологична, твърдят нейните създатели. Чехия и Белгия се присъединиха към групата на четвърт финалистите на УЕФА Евро 2020. Отборът на Чехия поднесе първата голяма изненада в елиминационната фаза на УЕФА Евро 2020, като отстрани с 2-0 отбора на Нидерландия. Героите за успеха бяха Томаш Холеш и Патрик Шик. Белгия победи европейски шампион Португалия с 1-0 във вълнуващо смина финал. Единственият гол в срещата реализира Турган Азар в 42-та минута. Подробности и коментари очаквайте в предаването Сутрин с УЕФА Евро 2020 в 8:40.
Още актуална информация може да намерите в сайта bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Останете с Денят започва и Христина Христова.